Здравейте, аз съм Диди 117, а това е епизод 2 от моята поредица Chicken Invaders 3 Remember of Your Christmas Edition. Видяхте ли последния епизод, приятели? Видяхте ли последния епизод, приятели? Видяхте ли? Така. Стигнахме... Но защо 12 Wave ми се изписа с големи букви? Това е Chicken Invaders 3 Remember of Your Christmas Edition. Wave 1, 4, 1, 4 и 14 ниво, не 1, 4. Wow. Yes. Haha. Като ги мъчи с ръкехите си. Кой си Тарантилон? What? I want my money back! Wave 17. О, забравих, че аз спечелих живот. Имам 6 и на ниво 12 съм. Но защо? Карай в чаптър 3. Как ги гръмна. Аз ще павам. Йей! Левел 13. О, 14! Йей! Защото аз съм много яка. Да, им го минах за 3 минути. Това е бонус чаленджа. Ей, подаръци! Да живеят подаръците! Wave 15. Вече съм на 15 ниво. Аз няма да го взимам синия подарък, много е тъп. It's the mother hen ship. Какво? Ама нали победих Chicken Invaders 2? Не, няма да го взема. System clear и продължаваме. Йей! Отиваме към другите измерения. Окей. Какво ли? Така. Къде ли отива? Meanwhile. Back to in our solar system. Да! Връщаме се. Не вярвам толкова бързо да отидем там. Това е Деюк Star Trademark! Той ме запрати надалеч. И сякаш си дойда от дома. Pizza Delivery. Господин Жълтък. We had already special pizza with extra chicks or good and chicken breast. Моля, защо си даде? No! Wait! One cut bread!
Упс. Упс. Това е ужасно. Добре, че не бях аз. И сега най-летяща чиния ще си помисли, че съм аз. Добре, това беше за целия епизод. Надявам се да ви е харесал. И довиждане.